Ето, уважаеми приятели, другата магнолия. А, ето, тя е цъфтяла. Приятел, ето, не те лъжа, ето. Ето да видите отблизко, това са семената. Тя наистина миналата година имаш пъпки. Еха, тя е била цъфтяла с одранката. Ето, горе има още едно. Чакай да обиколим да видим от другите страни. Ето, тук, където бях казал оня път. Не, мой приятел, ето, и тук. Ето, и тук е направила семенца. Хи-хи-хи-хи. Семенца. Ела да ги видиш отблизо, е. Ето тук последно е цъфтяла. Ето тук е бил последния цвят. Виждаш ли той колко е малинко? Той се познава, че тук е бил последния цвят белия. Той е бил етей. Е така е бил. Е такъв огромен цвят. Бял. А, какво ще кажеш? И горе по върховете няма, ама е къде горе най-горната част, къде са. Две е таман. Даже от тази страна има още едно, три. Уху. Добре, бе. Добре. Значи то се е по-напред, то се е по-така. И тя е за такова лапъпки за понто, така е, къде са горе на върха се образуват. Те и тук може би са почнали вече.